Внимание! Внимание! Това не е обикновена четка за зъби. Пиу, пиу. Това е космически кораб. Но как малкият Йоан разбра, че това не е обикновена четка за зъби? Ето с тази книжка. Ето чудовище. Чудовище, а този кой е? Тетка. Четка, а това кой е? Тайланд. Поръчах тази персонализирана книжка за четката за зъби, защото Йоан просто отказваше да си мие зъбчетата. Виждате ли? Той е главният герой. Йоан космонавтът, който спасява зъбите. Тези микроби. Преди тази книжка, Йоан, ела да си измиеш зъбите. Крясъци, драма, плач, хвърля. А сега, хайде, тати, време е за космическа мисия. И той тича към банята. Виждате ли? Зъби спасени от микробите. Като актьор, мога да кажа, че качеството на илюстрациите е Холивуд ниво. Та, Йоан изглежда наистина като себе си. Текстът е написан професионално, не е прекалено детински и е увлекателно дори за възрастните. И така, други родители, ако искате да превърнете битката с четката в космическо приключение, Wonder Joy, защото понякога магията е по-силна от актьорството. Между другото, жена ми каза, че съм по-добър баща, откакто имаме тази книжка. Победа! С промокод 5 от 10 получавате 10% отстъпка от цената на книжката. Може да разгледате в сайта, там ще откриете различни видове, както за момченца, така и за момиченца. Направете този страхотен подарък на детето си и го превърнете в главния герой в историята.